Джони каза, че агентите са жертви на системата. Мен обаче продължава да ме хваща яд, като си представя как тези хора са дебнели и донасяли дори и за най-близките си. Що за хора са това? Обикновенно кандидат-агентът се избира, защото има достъп до точно определени хора или специфична информация. Той преминава през щателно проучване, от което оперативният работник научава всичко за него. Казват, че добрият оперативен работник провежда вербовъчна беседа само когато е убеден, че набелязаният кандидат-агент ще се съгласи да сътрудничи на Държавна сигурност. Аз, долуподписаният еди кой си, живущ еди къде си, доброволно се поставям да сътруднича на органите на Държавна сигурност. Декларирам, че ще изпълнявам всички поставени ми задачи честно и добросъвестно и за всичко ще донасям писмено. Ще пазя в пълна тайна възложените ми задачи. С подобни думи, написани или само изречени пред оперативния работник, стотици хора необратимо променят живота си. Малцина са тези, които могат да откажат на Държавна сигурност. Някои се подават на суетата да работят за благото на родината и да разполагат с тайна власт. Други сами се предлагат на тайните служби, защото са убедени, че така по-лесно ще израснат в професията, ще решат всичките си проблеми и изобщо ще живеят по-добре. Най-сложни са историите на хората, които Държавна сигурност е принудила със заплахи и изнудване да пишат сведения. Причините да го правят са различни. Сценарият е един. Проучване, вербовка, срещи в явочни квартири, изпълняване на задачи. При това агентите постоянно трябва да доказват своята лоялност към втория, невидимия господар, на когото служат, и ловко да балансират между явния и скрития живот, който са приели да водят. Тайни, лъжи и зависимости, които не избледняват с времето. Ако си извършил престъпление, административно нарушение или нещо, което комунистическият морал не одобрява, Държавна сигурност вече те държи в ръцете си. Дори сред затворниците и лагерниците има немалко нейни очи и уши. Държавна сигурност не се свени да изисква ученикът да донася за учителя си, жената за мъжа си, детето за родителите си, специалистът за колегите си.